Суеверията са се появили преди хиляди години поради невъзможността на древните народи да открият логично обяснение на мистериозни събития или понятия. В миналото хората са се страхували от неизвестното и от това, което не са можели да си обяснят. Вижте петте най-странни суеверия по света. Да се отбиеш при козел за късмет. Хилядолетия наред козелът е бил асоцииран с чревоугодничество, поход и въобще с всякакви дяволски приумици. Но също така се е смятал, че той е способен да отклони нещастията и неприятностите на всички, които попаднат на пътя му. Оттам тръгва и поверието, че преди важна среща, първо трябва човек да се отбие при козел. Дъвкане се дъвче след залез слънце. Забравете дъвката и се придържите към водата за уста вечер, съветват в Турция. Турците вярват, че ако дъвчете дъвка през нощта, вие всъщност дъвчете плътта на мъртвите. Ужас! Никога не подарявайте ръкавици. Ако все пак подарите ръкавици, то непременно поискайте нещо в замяна. Иначе ви очакват големи неприятности. И вас, и този, на когото подарявате. Това е само едно от суеверията, свързани с ръкавиците. През средновековието и епохата на галантните рицари, които носели ръкавица от дамата на сърцето си в шлемовете си, се е смятало за лош късмет да изтървеш ръкавица и да се наведеш да я вземеш сам. Ако планирате потомство, не яще маруля. Това поверие също е било масово разпространено в Англия, особено през 19 век. Дамите, които възнамерявали да имат деца в близко бъдеще, спирали да ядат маруля, защото смятали, че този вид салата е стерилна и намалява шансовете за успешно зачеване на потомство. Жълъди в джоба за вечна младост. Забравете подмладяващата козметика. Някога англичаните пълнели джобовете си с жълъди, защото вярвали, че чрез тях ще поемат дълголетието и вечната младост на дъбовото дърво. Ако класацията ви е харесала, дайте по един лайк или споделете мненията си долу в коментарите.